организатори, че ме поканиха. Аз съм Мариан. Това са местата, където може да се откриете лесно. N.im блога ми. Това е един блог bg-ha, т.е. bg-homeautomation.com, който се опитва от време на време да пише в разни интересни неща. Git.com, там най-вероятно, който се занимава с програмиране, знае какво може да открие. И това е Twitter аккаунта, който не използвам особено много, обаче да не се слагат от мен. Занимавам се като девелопър, софтуер девелопър в фирма Develop. От около 12 години се занимавам с разработка на web приложения. Това ми е по-голямата част от бекграунда. От няколко години се занимавам с това изкуства, които ми помагат да се актуализирам, да калцирам зъби, нос, разни други неща и да се чувствам добре. През останалото време, когато не съм трябва, се занимавам с електроника, може би около година, даже може да е малко повече, малко се сигурно. И от 3 месеца започнах да работя по един проект, който кръстих Хаос. Или най-просто Homeautomation Open Source. Окей, сега аз малко трудно ще ви видя ръцете, но колко от вас се занимават с хардвер? Супер. Колко от вас са програмисти или се занимават с нещо свързано с софтуер? Прекрасно. Повечето остават да се занимават с нещо, което не е свързано с теб предната неща. Супер. Преди няколко години, само да ви на един обяд, един колега ми разказва за нещо, което се беше направил, което ми се стори много интересно. Каза ми, стои си вкъщи и викаме е топ. Обаче не знаеш защо ми е топ, аз му кажа защо. Защото когато се тръгвам на топ от работа, печката ми вкъщи се включва сама. Останала част се тръгвам от работа и тя се включва сама и като се превърна вкъщи не е топ. И в същото време аз се сещам, че вкъщи, когато се превърна, стоя всяки около 15-20 минути, като не събере малко шегата в стаята. И след това вече почвам да се чувствам по-комфортно. И викам, окей, това искам да си го направя и аз така. Тогава започнах да разсъждавам за темата как мога да се автоматизирам нещата, така че да може на мен да ме е това. Почнах да си мисля и реших, че искам да е нещо, което да не ми променя ежедневието. Искам, както се живее до сега, отивам се на работа, прибирам се, вкъщи ми е топло, не се занимавам с нищо да включвам и да изключвам разни неща и нещата се работят така. Тогава почвам да се замислям, че колкото не става по-модерен, т.е. може да се включва печката, бойлера, лампите, вече, както всички се сещате примерно в тези по-новите къщи, навсякъде слагат едни светодиодни осветления, примерно такива, или някакви други осветления. В един момент имате една страна като общо взето като борда на Star Trek. 18 копчета, натискате, нещо се случва някъде, се чуди сега това за кой беше, чака да отворя ръководството и в един момент тотално човек се ушашка. Тогава аз помислих как може това цялото нещо да стане по-лесно. Казах си, това е някакъв абсолютен хаос. В смисъл, тези неща не може, защото това са лампи, печки, телевизори, какво ли още не. В смисъл, всичко в бъдеще ще става умно и ще може да се контролира по различен начин. Тогава дойде идеята за хаос. Какво представлява хаос? Хаос е като за начало платформа. Ако хората от вас, които се занимават с хардвер, тези, които се занимават с програмиране, са се опитвали някога да се направят нещо елементарно. Примерно, ето тези лампи да си ги включат или отдалечани. И какво се случва сега? Тези лампи работят по някакъв начин. Сега аз трябва да се направя нещо, да ги управлява, да се пише някакъв софтуер. Хубаво, окей, обаче искам примерно да управлявам други лампи. И когато искам да управлявам другите лампи, най-вероятно тогава трябва да измисля нещо друго за тях. Примерно те могат да работят по различен начин. Въобще няма нищо общо в другото. И какво става? Хаос. Си се тотален хаос. Тогава се появява напълно хаос. Хаос като начало е платформа за разработка. Тоест, на по-ниското си ниво. Тоест, девелоперите, инженерите ще могат много лесно да интерактуват с различни части. С компютър, с печката, с
лампите, с колата, с каквото дойде. Просто не се занимават с никакви различни неща. Как се случва това? Интересно. Хаос е базиран на архитектурата на хаоса и евент дрил. Какво означава? За нещата, които се случват, се изпращат събития. Тоест, това може да се обясни много просто. Имаме горе-долу едно човешко тяло, което всеки един от нас притежава. Тяло. И това човешко тяло най-елементарно малко се изде, знаем технология, това може да се случи, но какво имаме? Имаме рецептори, някакви органи, имаме един мозък. Този мозък, както се розум, почва да се обогатява, т.е. ние ставаме по-умни. Имаме някакви органи, с които правим някакви неща. Отначало се опитваме да ходим, след това се научаваме. После се опитваме да тичаме, след това падаме, ставаме, научаваме се да тичаме. След това правим някакви други неща, например, пипаме горящата печка и се дърпаме ръката. Цялото това нещо са разни събития, които се случват в нашето тяло. Тоест, когато се отварим ръката, някакъв рецептор изпраща до мозъка, ох, много ме боли. Ау! И в един момент, някакво хора да прави нещо, в случая ръката се дърпа. Да се отваря. Системата работи по същия начин. Ще представете си тази система по този начин. По вашата къща. Пак си имате един мозък, който е става у мен. Колкото повече неща направите, става се по-добре. И примерно имате ларвна система. Имате сензор за движение, сензор за функции, инфрачервен сензор при някъде нещо да се случи. И какво става? Примерно сензор за движение казва на мозъка, тук има движение. Съответно мозъка казва, окей, тук има движение. Аз какво трябва да направя сега? Тук трябва да пусна лампа, защото може да е тъмно, човек иска да му е светло. И в един момент човек мирал и лампата светло. Всичко е 6. Също това нещо важи за термостат, примерно. Ако искате да управлявате температура. Казвам съм, искам в тази стая да е 21 градуса. Дай ми този младеж от заедно, който стои там, който си. Но той ми каза, че примерно подобен интелидженс се вкарва в Audi колко? A8 има. Audi A8, значи отгоре на самото Audi има соларен панел и когато колата е навън, се зарежда някаква батерия, която пуска климатика през цялото време, когато е 20 градуса. Тоест без да ти качиш гориво, без да ти качиш разни други неща. Идеята тук е също. В смисъл, имаш разни неща, които ти помагат да живееш по-добре. Това е първият прототип на мозъка, който там се намира в някаква по-остена версия. Той изглежда в шампо. И също така изглежда малко толкова шампо. И работи малко толкова шампо. Това е идеята. Мозъкът за нетехническите хора се представя като мозък за човек, който говори много езици. Немски, турски, китайски, японски и всякакъв. Ето всички тези шини, които виждате тук, се представя, че това е различен език. Тук ли пише CIP и тук пише немски. Тук ли пише деца учители Херц, тук пише китайски. Представете, че цялата вашата къща е пълна с хора от всякъде. В смисъл, вашата къща е един мегаполис. В смисъл, имате продукти на Apple, имате продукти на Samsung, имате продукти на Zanussi, имате всякакви продукти. Това са различни националности, различни идеи, различни езици. И трябва по някакъв начин да интерактувате с тях. Именно тук хаос помага, за да можете лесно вие да работите с тези уреди различни. Ето, примерно, това тук, което виждате, е някаква китайска джара. Тя говори китайски. Там, което виждате, примерно, там вече се отзаде там на машината, тя е някаква японска джара, тя говори японски. И по този начин хаос вкарва абстракция, т.е. не се занимават с това да комуникирате на този език, а просто казват, направи това. Вие си говорите български, това вас си казва, окей, чух, направи. Точно какво въпрос, аз не интересува повече. Примерно, както казах, може да се всяка чаша. Управление за телевизора. Ставате сутрин, оттягате се наоколо и сензора, онзи сензор, който виждате там, се казва Humor или преведено на български Стайчо. Той се грижи за това, в стаята ви да засича разни неща. Това е температурата, както ви казах, искам да е хладно, да бъде хладно, ако мръдна, примерно стана вече да добредна и много обичам да си удълкика в масата. Това ми е любимото.
Обаче вече след като имам стая, защото имам приятел, той се грижи да го правя това нещо. Например, ми святка тази болничка. И мен ми светна и аз си ходя като пич. Също така, хаос, или по-скоро една абстракция, която се казва хаос протокол, се грижи за някакви неща, за които вие също като програмисти, като инженери, не трябва да мислите. Тук въобще не говоря за нетехнически лица. Те неща за тях не трябва да са интересни. Те трябва да се забравят, да се пускат тонкички и да се правят тази друга неща. Това е интересно за вас, инженери. Хаос протокола се грижи за сигурност. Тоест, повечето системи имат голям проблем с сигурността. Какво означава това? Доста често, примерно, някой стои на някаква радиостанция и послушва дистанционно предавател след това какво е това. И по-новите, голям пункта, дори или къде си, какво ще да влезе там. Повечето устройства, като това, например, и като това, нямат сигурност в протоколите. Тоест, това са неща, които може да отидете с опит да организират 7 за те са ефтини, но те не са сигурни. Също така, за по-сигурна комуникация има други езици, да ги наречем, на нетехнически език и други машини на технически, които се грижат за разни, примерно, системи за сигурност, разни други неща, които са трудни да се слушват, Не, те са различни протоколи. Тоест, примерно, TCP/IP, да кажем през Ethernet и RS485 минава по жичка. Тоест, ако се зазидате жичката в стената, малко трудно или някой вънка от пътя ще може да ви слуша по-скоро от тази жичка. Докато, примерно, по тези другите шини, които са 434 МГц радиошина, 2,4 ГГц това е шината, т.е. това е повечето рутери, е много по-лесно човек да седне с едно устройство, да ви слуша пакетите и да ви влезе в системата. Именно за това в хаос има идея как това нещо т.е. риска за тези малки джаджи да се намали. Също така, хаос протокола се грижи за транзакции. Това означава, че вие искате да сте сигурни, че когато сте казали едно събитие, т.е. едно действие да се случи, то се е случило наистина. Повечето от тези комерциални продукти, които виждате, те работят в едната посока. Тоест, вие му казвате нещо, аз му казвам, здрасти, пич, как си? Той не мълчи. Мълчи. Ти му казва, здрасти, пич, как си? Мълчи. Ти ще го пише, не сме следят нещо. Не ти следят, но той просто не може да говори. Той слуша и изпълнява точка по-просто. Обаче да не чул, да е точка. Транзакция. Решава този проблем. Нетворк. Не се занимавате с това, къде да управлявате мрежа. Взимате си тази чарджа, закачате и тук те работи. Не се занимавате с мрежови топологии, не се занимавате сега тук как да превратирате пакети до горе в старата къщата, или това как да превратирате пакетите до градината. Това са някакви неща, които трябва да звучат просто като, не знам, някакво от който ви говоря разговор. Това е. Също така, мозъкът ще има възможност да се говори с различни third-party services и девайси, примерно, които може да се медиа storage, където се сторвате филмите. Да му кажете, пич, изтегли ме много филме там. VoIP сервис. Мисля, това е телефонната централа вкъщи. UPS, когато ви спре тока да кажете, ако имате закачени някакви устройства на UPS-а, да му кажете, това не е важно, това не е важно, това не е важно, стои. UPS е попадне материята, примерно на къща с соларно захранване. На UPS не попада материята и му казва, защото те лампички не са ми нужни, колко ми е важна системата за сигурност, колко ми са важни да мога да си ги отваряме, да се заключите, да не мога да ги отваря и така. Също така може да работи с рутера, лесно може да му кажете, на детето искам това сайт, въобще не го чуя. Може да кажете, направи ми там нещо, забрани някакви сайти, направи нещо там друго, каквото и да е. И така нататък. Може да се управлявате IP телевизията, повечето телевизии в бъдеще най-вероятно ще поумнеят и ще се отворят платформите, за да може потребителски написани софтуери да интерактят с телевизията. Да не само с някакви дистанционни практики, значи не може да правят разни неща. Например, аз мога да искам да кажа, пусни ми Fox Live и
той му пусне Volkswagen и да му каже, запиши ми Volkswagen в тези колко часа. И да му запише не да почне да казвам цвети дистанционно, след това са контактите, след това не са ни окей, след това не са ни ред, след това не са ни дясно, след това не са ни право. Може когато покажем сте някакви тъжни такива и да кажете, аз съм тъжни, примерно се пуска някакъв кофе филм и вашата къща да изплаща в Twitter, а не тъжни се пуска и да се пълни пълно страна. Що не? Сега, тук е малко по-интересно вече самия мозък. Какво представлява, време шиняло, може би ще ви става автоматически. Но, доста мислиме, доста хора ми помогнаха работа, благодаря, за което помогна за за какво. Мислим се как искам аз да имам една плачица, елементарна. В случая Arduino, колко вас познахте с Arduino проекта? Супер, това е чудесно, скоро изстрелят спътник, ще изстрелят спътник, нали така? Ще изстрелят спътник с Arduino, което е чудесно. Понеже аз използвам такива познати плати технологии и проекти, като Arduino, Raspberry Pi, в случая основният софтуер ще работи на Raspberry Linux, шините са на Arduino, защото са много познати, каминото е голямо, лесно е и приятно. И имаме проблем. Искаме да можем да програмираме всяка една от тези шини. Тоест, правим някаква промяна в фърмуера и искаме да го качим. Как това трябва да стане? В смисъл, трябва ли да има някакви безумни много USB кабели, разни хиляди чипове и така нататък, които да правят някакви неща. Става една претеница, така ужасна това, която видяхте. И е гадно. В смисъл, особено ако иска човек да направи първо това нещо, да на някой никакъв шанс да проведе. Тогава почне да се тежи по главата и да си мислим как може да стане това нещо. Как може да ги програмираме устройства, да се разработваме, все пак това е платформа за разработка. И тогава, господин Борисов, ми каза, пич, бързаш ги вика, най-елементарно да вика, бързаш ги вика, за да не се изпираш ток и си го правиш проблеми. Аз към тази само, такива работи, не знам какво не знам. Той каза, окей, друго решение, ще го направим софтуер, пушваш им каза седемата комуникация и само това, което се пушва на седемата комуникация, го програмираш. Казвам, това е гениално човек. Стига се така. Аз съм нашла. За мен беше гениално. Аз все пак не съм някой друг човек, който се занимава с това функции. И ми е интересно. Тогава казах, че може би ще е готино да използваме решение. Едната шина, която в случая е EUART, тя работи с стандартни тулове ArgGCC, ArgGen, SCONS и това е един тул House LogD, който се използва да бъде. По тази шина ние ще наливаме фърмуерите на така наречените други шини. Това става супер елементарно, след малко ще ви покажа как. И съответно, тази шина също така, когато няма програмиране, т.е. тя стои свободна, през цялото това време можем да четем деба съобщения на всички тези Arduino. Защо е готино? Защото повечето хора, когато пишат софтуер на Arduino, те използват елементарно сериал принцип. Това е нещо толкова неетично наистина. Защо трябва да губим този behavior, след като хората си да го ползват? Затова и в тази шина влезе да бъдем. Другата шина, която решихме да използваме благодарение на радио, други хора, които се съветват, е I2C. През тази шина ние можем да казваме на всяко едно устройство. Направи това, направи това, разпределите какъв пакет, направи това. Тя ще е за комуникация. Чиста комуникация. Самото ядро се занимава с това да програмира шините, да има RESTful API, който да бъде лесен за интеракция на други софтуери, които искат да ползват и хардуери, които искат да ползват нашия house brain, как казва мозъка. Месечко, това са тези съобщения, които казваш на тази черва, викаш това е, тази черва, това е, така нататък. Event handling, това е когато рецептора изпрати, просто пари се, да може да поеме това нещо и да каже на ръката да дърпи същото пари. И така нататък. За I2C комуникацията използвам стандартни, които това е популярна на Python 3 библиотека за I2C GPIO с Raspberry. SMBus е
И I2C Master, това е една библиотека за Arduino, която добавя допълнителни възможности на I2C протокол, който Wire не поддържа. Това е така. Сега. Това е една демонстрация как много лесно можете вие да си програмирате тези Arduino без да имате 18 USB кабела. Това показва размерито, тези хиляди, които зад него, това са трите Arduino. Сега, с една елементарна команда, в случая в POE7, съм си казал, знам кое е 7-то устройство, това е това няма да дава, не е 7. Ето това устройство с помощ ще почне да мига, ето. Почне да мига по този начин. Това означава, че вече е много формирано. След малко ще програмираме следващото и по-следващото устройство. Пак с това една команда. Числата са странни. След малко ще обясня защо. Престартира се, след малко, престартира се, вече ще мога да говоря. И сега е третото. Айде по-бързо да е, по-мак. Може да го отворя. Така. Престартира се. И друго вече ще мога да говоря. Много елементарно с една команда без някакви допълнителни знания, познания. Това е работа на хаос средата. То се прави да се работа по вас преди. В момента, в който извиках приятелите ми да го покажа това и казах, виж колко яко нещо направих. В смисъл, толкова време сега си не го вече готови да работя с това. Тук е много елементарно, да извикам да скачи на това, че това и да си къмета. Чудесно. Сега, говоря ли много тези неща. Обаче, в смисъл, може би това нещо да намери приложение, да се още не знам това. Всъщност, хаос може да намери приложение навсякъде. Хаос може да намери приложение в вашата кола. Аз лично се реших проблема с забравянето на автомобилите след бързо и не знам да се успявам. Като се сложи просто една чаша от хаос чашите, която ми казва, когато тръгна с колата в новата къща, ами спрямо цепление. Вече ми няма, че ми трябва да работят. Също така спрямо медията, спрямо телевизора, изключени SPL устройство за акти, спрямо там разни други неща. И това примерно спестява 30-40 евро на месец. Смисъл е така от нищо, което е готино. Също така, много е готино, когато се запалиш колата, аз поръчвам това ключа на колата, включвам си я, влизам си вкъщи и то ключа взимате сега особено. И в един момент ми изписка телефона си SMS и ми казва, пич, колата ти вече е 11 градуса вътре, не може да бъдеш. Аз съм щастлив, отивам в колата, много щастлив, заграва, няма нужда да прави така. И сука 6. Хаос може да забравя в офиса, може да управлява системата за музиката, може да управлява осветлението, може да се правите разни неща, примерно за школата. Всякакви неща, каквото идва, си отваряте вратата, отпред, отваряте на клиентите, каквото искате. Зависи. Влизам по увеличение вашето пространство. Може да се грижи за градините, смисъл да не кои градини, да се занимават с такива неща, само хората си които си защото не мога да лично процентите работа. Да се разложи по учениците, в момента почне да пъска някаква вода и ще така дали. Това е супер забавно за разраство. Учите си вас. Макар ще това не се гледате. Аз лично на времето, когато този колега и така нататък си говорихме, след това имах малко около 6 месеца така промеждутък, в който няма какво особено да правя. И се направих една система, която ми изразяваше фотографики. Беше супер забавно. Да, тогава реших, че е много през компютъра да мога да казвам кога една домичка да гръмне и кога една фабрика се завиди. Това също го направих на принципа на хаос. С подобен начин как сватвам тези бомбички. Признам се стресна. Също начин да гръмне това това е просто само да се чува момче. И хората ги гледат като игра. Някакво станционно чакаш ще се случи. В един момент почва да се гледа. И изглежда нещо по този начин и те стоят не могат да правят. Нали, че това нещо може да се случи. Без да някакъв човек, който не е по-скоростен. Така. След като разбрахме вече къде евентуално може да намери приложение, това се питаме защо трябва да се занимава с това цялото нещо. Защо трябва да се губим времето, защо въобще само да намерим какво е. За да...
Аз също ще дам моите идеи защо, моите опити защо, те да си прецените за вас. Но първо, понеже, както ще не съм толкова добър, не се смея особено много вашата страна. Ще ви последим моите любими актьори, които се надяват да изиграят това, което трябва да изиграят. That's enough satellite using this orbit to Lisbon, Portugal, where the data packets will be headed off to submerge, transatlantic cables, terminating in Halifax, Nova Scotia, and transfer across the continent, the United relay back to our ISP and the expert receiver attached to this. Someone in Sichuan province, China, is using this computer to turn our lights on and off. Here's a question. Why? Това е втория въпрос, т.е. това е втория въпрос, защо? Because we can. They never show control cars. Well, wait, let's not talk about that. Where's webcam? The monster truck is out of Austin, Texas, and a Blue Viper is being operated from suburban Tel Aviv. You may want to put on slacks. Who's working very toward that would be me. Също така, понякога може да се наложи, поне на мен ми се налага, да става по-късно работа, да е превъзпитивалентен и да нямам особено много време или, да кажем, магазините за цвета са затворили, аз чувствам много неловко, знам, че ако направя нещо, няма да го пусна, и затова трябва да измисля нещо. И гениалният мозък, който в момента се занимава с жички, сътворява нещо такова. Сензор за движение, някакви жички, бутилка вино, шоколаден бомбони и представете сега, влизате в апартамента, вътреште с прибрали маската, взете се, превърте се в къщи и в момент както е тъмно, и тя отваря вратата и аз така стоя да лезна с ръком и казвам Никъм да не да ти кажете, много хубаво е, да. Все пак, знаете ли какво следва след това? Моля? Ничего излезе да стая и отново. Не, стига, ви сте мълчено гледа. Хубав секс за хора, бе. Не са много, бе. Аз това цялото нещо също така, може да спести, както казах, пари. Са да мен някакъв лампи и разни други устройства, да спестява 30-40 лева месец, което си е окей. В смисъл, това ще била инвестицията за ардуиното и разни други неща. Окей. Какво мисля да направя? Съвсем скоро. Това е пусна като тип на мозъка. Това представлява една болка, която може да връща към мозъка с шини на нея. Тоест, директно
плат, без вие да навързвате. Също така ще има проект е тотално, както казах, open source. Ще може само да се събира с изобрите, с жички, напред благодаря, ако искате по някакъв начин. Въпросът ще има нещо много, да не се занимава с тези неща да ви е лесно. Home Automation Operation System, което е първата идея, т.е. от тук дойде хаос, защото ще трябва някаква операционна система, която да се каже целите неща. И разни чаши, с които човека може да си играе в интерактива, т.е. така да възбудят фантазията. Сега тук има нещо интересно, ще правим дело. Надявам се се получи да се работи. Ако имате лаптопи, други телефони, разни други неща, може да се вършите за този Wi-Fi, да отворите този адрес в информация. Само там виждате това. Да. Даже някой си играе, че... Да. Може да си управлявате и след както казваме. Моля? Значи, за върнал си нищо не е обещал. Някакво става. Дали някакво в момента да ги нашто. Това е къде да се отнесва, къде да се бъде лесна. Това работи? Вау! Значи, всеки който иска може да се стъпва. И въпросваш, защото има да тъчи. Окей, като си играете. Още някой иска да запише адрес? Да. Те са държали, точно работа. Имам въпрос. Както виждате, се обаваме, смисъл, нямаме някакво време за това. Това е супер. Окей. Може това е някакъв игращен момент, но все пак, ако искате да станете част от бъдещето, понеже бъдещето неизменно идва, къщите не стават умни, стават много сложни, трябва по някакъв начин всички тези чачи да се управляват. Ако искате да сте част от това, bit.ly, говорим хаос-FB, това е групата в Facebook, bit.ly, хаос-groups, това е спиловите, така може да откриете. GitHub.com мигнеш на Boyan House скоро ще се появи. В момента правя основните неща, за да допускам долу репозитори, хората да се откажат да видят нещо смислено. И това е. Благодаря ви. Монетизация. Значи аз на принцип исках да имам сложен за open source цяло и прецених, че е много дълга тема. Но накратко. В open source света нещата, които продават се както са порта, така и допълнителни услуги, свързани с проектите. Това е съвременна монетизация. Също така,
типа на мозъка, всеки един девелопер може да се го купи. Може да се го направи, но друг синематор може да го купи. Това е друг пара за монетизация. Всички джаджи, които ще се разработват, примерно от моя екип, т.е. всички вас, ще мога да изкарваме пари от тези неща. Ако човек има луда идея, дошъл на къща да се купува, дошъл за миналата идея, пуснал в интернет, който е купува, това е друг пара за монетизация. Тоест, може по много шапов начин да се изкарват пари от целият проект. Плюс това, като open source проект, на повечето хора това не струва нищо. В смисъл, защото е open source, безплатно нещо. Може да ще бъде навсякъде. Компания вече дори бенефити. Точно за такива хора ще се бъде направено. Кога си отида с джаджите, ти си отпускаш и работиш, не се намаш никакви неща. Имам бъдно, ще бъде бънделиран. Аз се го вижда сам, вие сте първите, които го чувате. Аз не исках да говоря още, защото не съм готов, нямаше какво толкова да покажа. Това демо го направих в събота и неделя. Го скълпихме бързо да има нещо. Симон каза, понеже Симон Ботев, не знам колко вас го познава, винаги когато хора пределно позанимавам по един час някакви неща и той каза най-вероятно, ще ти там ще се говоря толкова много, ходи го видим. И затова е за прокурора. Значи, там е интересно. Понеже да поискаш повече тези хора се спорят. Те не се знаят за тях особено. Примерно Samsung скоро пускат нещо от Apple TV, което най-вероятно ще може да спише софтуер за него, ще има хитрата, който може да се прикрути, за да може да графика ще бъде все по-просто устройство да. Не да център, както се повече. Идеята е, че за момента да слиза управляващи епизоди, това става чрез дистанционно. Тоест, някаква чача се сипва червен код, която прави разни неща и има телефон дистанционно да бъде. Да, знам, но това нещо не може да го направиш на други студии, който е лъжи. И на другия, който е Филип Стелък, как ще мога да когато тази система да влезе в къщите на хората, в смисъл, когато стане масово, тогава производителите ще са окей да се отворят системите и да правят интеграция с тази система. Защото, както казах, тя безплатно е копирана от всеки. Те могат да кажат, окей, пичува, тук е някаква система, която хората я ползват, искаме нашата платформа, където хората могат да играят с нея. За тях това ще бъде. Това ще стане много лесно. Тогава ще може да припускаш да се намалиш и трябва да контраст всичко. Понеже ще направя. За момента става по заобиколен начин. Защото производителите просто не го правят. Няма как да го направят. Именно това хаосната платформа отваря ръцете на всички тези хора и справят каквото си поискат. С теб си закон. Благодаря за вниманието.